Здравейте и добре дошли в нашата Zoom стая за презентацията тази вечер, с която надявам се да пробудя предприемаческия план във вас. Сега ще споделя екрана си. Така. И започваме. Аз съм Мирела Величкова и съм афилиет, независим партньор на компания LiveGood. Това е нещо ново, не само в България, но и по света, макар че сега ще разберете как може една толкова млада, нова компания толкова бързо да стане известна в повече от 200 държави по света. Ливгуд, какво ни носи това име? Живей добре! Здраве и благополучие на достъпни цени. Мисията на компанията – да помага на хората да станат здрави, да останат здрави, без да харчат за това цяло състояние. Какво означава това? Особено след COVID, светът боледува. Вие знаете това. Едва ли има напълно здрави хора някъде по света. И мрежовите компании, компаниите с директни продажби са тези, които в последните 50, 60, дори 80, 90 години доставят на пазара органични, високотехнологични, качествени продукти, но на изключително високи цени. И тук се явява Ливгуд, който внесе един абсолютно нов революционен модел, с който направи възможно хората да получават така нужните им хранителни добавки на изключително достъпни цени, а това означава да бъдат здрави, да могат да ги ползват всеки месец, постоянно, да са част от тяхното ежедневно хранене, така че да останат здрави и без да харчат за това цяло състояние. Ливгуд е американски клуб с най-висококачествените продукти на най-низки цени на пазара, на световния пазар. Компанията е регистрирана като производител на хранителни добавки още през 2021 година, но през 2022 се превръща в членски клуб с абонамент. И затова ние казваме, че Ливгуд е на 2 години. Една компания съвсем в началото си, в своя изгрев, стартъп, но компания, която наистина разбива абсолютно всички модели, правила в индустрията на директните продажби. Към този момент компанията вече има над 1 милион и 700 хиляди членове. Позната е в повече от 200 държави. 1 милион и 700 хиляди членове само за 2 години. Един толкова млад клуб, клубна система, нещо, което в България дори не е познато. Но знаете ли, тук се регистрират всяка седмица повече от 10 хиляди души. Между 10 и 15-16 хиляди нови членове се вливат в Ливгуд. Business for Home е един изключително престижен сайт, до който се допитват всички хора, които търсят за себе си възможност. Такива, които търсят бизнес, които търсят правилната компания, правилните продукти, това, което би могло да им даде онова, от което имат нужда, но също да постигнат своята финансова свобода, своето благополучие. Така че Business for Home предоставя възможност на всички тези хора не само да потърсят, но и да открият и да изберат своята възможност. Business for Home прави различни класации на повече от 600, може би 800 мрежови компании от всичките 30 хиляди, които са по света. И Ливгуд, компания само на 2 години, от лятото насам вече заема първото място в Business for Home, първо или второ в първите няколко места. Освен всичко друго, Business for Home даде на Ливгуд 3А+. Не случайно показвам този слайд, защото това е изключително високо признание. Това означава, че Business for Home, което означава работа от дома, сайта, който показва на всички хора, които си търсят бизнес, който да могат да правят от къщи, препоръчва не само възможността, но и самата компания Livegood като наистина надежни, такива, на които всеки един човек, който търси възможност, може да се довери. Това е ръководството на компанията.
Бен Глински и Нодер Хазан, основателите на Livgood. Бен Глински е нашия генерален директор, Нодер Хазан директор по маркетинга. Това са хора с огромен опит, които са мрежовици от повече от 20-25 години, които са създавали компании, продукти, компенсационни планове, изплащали са възнаграждения и Бен Глински се отказва от това, просто защото в един момент вече се чувства изключително дискомфортно от това да работи по начина, по който работят всъщност всички мрежови компании. Да предлага на пазара качествени продукти, но на изключително високи цени, което възпрепятства повечето хора да си ги позволяват и освен това всички такива като нас, партньори, дистрибутори, нямат възможност да печелят. Макар, че там им е обещано, че ще спечелят. Райан и Лиза Гудкин са семейството, които създават формулите на продуктите на Ливгуд, защото, както ви казах, Ливгуд е производител на качествени продукти за здраве, уелнес и красота. Тези хора нямат нищо общо с мрежовата индустрия. Това са хора, които винаги са живели здравословно и са проповядвали здравословен начин на живот. Те спортуват и те създават уникални продукти, които тестват най-напред върху себе си, върху децата си, върху своето семейство. Те казват, ние създаваме тези продукти като за нас. И всеки един продукт преминава първо през тях, преди да бъде предложено. Тези хора всяка седмица излизат открито и говорят, представят продуктите, отговарят на въпроси, дават съвети. Това са невероятни млади хора, които са избрали това за своя мисия и именно с Livgood те намериха възможност да осъществят мечтата си, да достигнат до всички хора по света. Сега искам да ви запозная малко повече с идеята за клуба. Какво е клубната система? Защо говорим за Livgood като за членски клуб, а не, например, като за мрежова компания? В България не е толкова позната клубната система, макар че вече и ние имаме доста клубове и на доста места плащаме членства. Тук ви показвам два от най-известните клубове в света – Амазон и Costco. Амазон е вече на 30 години. Джеф Безос е започнал просто от гаража си с една маса, един компютър, но той се отказа от своя високоплатен корпоративен пост, защото е разбрал още тогава, че бъдещето е на онлайн търговията и е започнал своята онлайн търговия само с един продукт. Амазон в началото са продавали само книги. Днес, след 30 години, в Амазон може да си купиш абсолютно всичко, така че всеки човек може да намери там онова, от което се нуждае. Но дали знаете, така както и аз не знаех в началото, че Amazon, освен всичко друго, има и клубна система, Amazon Prime. Amazon Prime има над 200 милиона участници, може би вече са 220-250 милиона участници, които си плащат $15 на месец членска такса, за да си получат продуктите в рамките на 2 дни или безплатна доставка. Costco е друга клубна система, позната повече в Щатите, Канада, някои от западните страни. Това е система, в която са продавали предимно хранителни стоки. Супермаркети, които са предлагали хранителни стоки, качествени хранителни стоки. В началото те са работили буквално на загуба, защото са продавали продуктите си на себестойност. Но каква е била тяхната цел? Да изградят огромна база от клиенти, в членска база, като абонати на техния клуб. Costco също е клубна система и да, там не може да пазарува човек, който няма клубна карта. Там не може да пазарува човек, който няма персонална лична клубна карта и Costco има над 120 милиона участници, които плащат около $10 на месец, за да получат стоките си с, да кажем, 30% отстъпка. Ние също познаваме клубни системи като Netflix, където гледаме филми, като YouTube, където можем да си плащаме, ако искаме да нямаме реклами. Дори Facebook вече има клубна система, да, може да си плащаме абонамент, ако искаме да гледаме съдържанието, което ни предлага Facebook, без излишни реклами, намеси. Там, където си плащаме, например, мобилните услуги, също плащаме абонамент. Тока, водата, навсякъде ние си плащаме някаква такса, абонамент. Но дали гледаме на това по този начин, това е друг въпрос. Ливгуд е нещо различно. Освен, че вземат тази идея за клубната система с членството, те решават да я допълнят и да направят една уникална компилация. Marketplace, клубна система с членство и партньорска програма. Към този момент Livgood е един онлайн интернет магазин, в който се намират основно продуктите на самата компания. Продуктите за здраве, wellness, красота. Но Livgood възнамерява
в бъдеще и още в близките години ние ще имаме възможност да видим там стоки, продукти, услуги, обучения, туризъм, букинг, хотели, всичко и от други компании, за да може именно членския план, абонамента в този клуб да бъде с висока стойност и хората, които идват тук, за да станат абонати, да могат да се възползват от всички тези неща, които са им необходими, но на изключително, изключително достъпни, ниски цени. Така че Livgood работи като затворена клубна система, в която можеш да влезеш да си пазаруваш само ако си член на клуба или ако някой, който вече е член, ти е предоставил линк, за да можеш да влезеш в онлайн магазина, да разгледаш и евентуално да си купиш нещо. Но различното, което Livgood добавя е именно партньорската програма. До сега няма такава клубна система, която да има и партньорска програма. Amazon и Costco са клубни системи, които печелят изключително много от своите абонаментни такси. Amazon е спечелил примерно 23-та година 37 милиарда долара само от абонаментни такси. Но това е чиста печалба за Амазон. Те не връщат нищо към своите членове. Докато в Livgood това е единствения клуб, който споделя своите приходи с своите партньори, с партньорите на клубната система. Затова всички ние, които сме избрали да бъдем партньори, членове на партньорската програма на Livgood, можем да се радваме на всички предимства, които тя ни предлага и за които след малко ще ви поговоря. Но на първо място, както започнахме с мисията на Livgood, мисията на Livgood е да помогне на хората по целия свят да бъдат здрави, да останат здрави и то на изключително достъпни цени. Моята тема тази вечер не са продуктите на компанията, но да, в момента в магазина има изключителни висококачествени органични продукти на много ниски цени. Ако се интересувате, поискайте линк от човека, който ви е поканил тази вечер, влезте, разгледайте магазина, там ще можете да се информирате за абсолютно всичко. Какви са продуктите, какви са съставките. На всеки един продукт отзад са изписани абсолютно всички съставки. Няма нищо скрито покрито. Може да видите сравнения с други компании, цени, резултати на други хора. Всичко, което би ви интересувало да научите за продуктите. И още нещо. Компанията предоставя 90-дневна гаранция. Ако вие си купите продукт, изконсумирате го и по някаква причина решите да върнете празна опаковка, в рамките на 90 дни компанията ви възстановява на 100% парите, които сте инвестирали в този продукт. Какво мислите за това? Да, тази компания наистина се грижи за хората. И сега тези продукти се произвеждат и нови продукти влизат. Всеки месец в нашия онлайн магазин се появяват нови, изключителни, висококачествени, органични, абсолютно необходими за всеки един човек продукти. Тук ще ви покажа няколко слайда, само за да сравним цените, защото искам да разберете, че клубната система с членство предоставя едно огромно предимство и то е да спестяваме пари. А като спестяваме пари, ние всъщност печелим. Вижте, цената на нашия ултрамагнезий, нашата ултрамагнезиева формула, само 8 долара и 95 цента за членове на клуба, срещу 30-35 долара на подобни продукти от други компании. Какво спестявате? Ако си купите един магнезий за 8,95 и дори си платите членската такса, която в Livgood е само 9 долара 95 цента, вие пак ще спестите, с което ще спечелите, защото иначе ще си купите същия този продукт от някоя друга компания за 30-35 долара. Само за този продукт, без дори компанията да може да ви гарантира, че той е напълно чист, естествен, природен, органичен продукт. Това са нашите суперчервени, уникален продукт за нашата кръвоносна система, сърдечно-съдовата ни система, за нашето сърце, за нашата имунна система. Вижте, 18 долара цена за членове срещу 70-40 долара на подобни продукти от други компании. Какво спестявате? С единия продукт спестявате 74%, с другия 54%. Не е ли това невероятно? Ето един съвсем различен продукт, който също е в нашия магазин. Нашия серум против стареене на кожата. Това е най-богатата на антиоксиданти храна за нашата кожа. Един уникален продукт. Само за 15 долара. Вижте колко струва подобен продукт в другите компании и какво спестявате.
74, 82% спестявате, ако сте член на Livgood и може да си купувате този продукт, качествен продукт на толкова ниска цена. Това е един невероятен пакет, който аз лично си поръчвам всеки месец и горещо ви го препоръчвам. Това е международният wellness пакет. Едно предимство, което Livgood ни дава. Пакет, който може да достигне до всяка държава в света с безплатна доставка. Това са 6 невероятни продукта. Общата цена е $99 и 95 цента. Но тук получавате абсолютно всичко необходимо. Мога да ви кажа, че всички тези продукти, ако са в някоя друга компания, сигурно ще струват около $500. Защото повечето компании продават само един продукт на около $100 цена. А тук за $100 получавате 6 продукта, идват с безплатна доставка и имате абсолютно всичко необходимо за баланса на вашето здраве. Мултивитаминната формула, фактор 4 уникална формула противовъзпалителна, D3K2, абсолютно необходим продукт след COVID. Магнезиевата формула, магнезия участва в повече от 300 реакции в нашия организъм. Ако той липсва, ние можем да получим всякакви проблеми. Супер зелени, това са повече от 20 екстракти от зелени зеленчуци, водорасли, въобще растения, от които ние имаме нужда и не можем иначе да си добием от другите храни в магазините. И супер червени, всичките червени плодове, включително зеленчуци и водорасли, който, както ви казах, поддържа прекрасно нашето сърце, нашата кръвоносна система, сърдечно-съдовата и имунната ни система. Вие знаете, че сърдечно-съдовите заболявания всъщност са най-големия бич в световен план пред човечеството. Така, сега ще разгледаме възможностите за участие. Какви възможности ни предоставя клубната система LiveGood? Ами, тук можем да бъдем клиенти на дребно, можем да станем клубни членове или пък партньори, членове на партньорската програма. Клиент на дребно означава някой да ви даде линк, да влезете в онлайн магазина, да си изберете продукт и да си го купите на цена на дребно. Клубното членство е нещо различно, партньорството също нещо различно. Нека да видим какво означават те. Клубното членство какво ви предоставя? Месечната такса е $9 95 цента. Да го закръглим на $10. Това са около 19 лева български пари. Срещу тази такса ежемесечна, вие имате достъп до всички продукти на членски цени. И най-важното, нямате никакви задължения да правите покупки. Купувате си продукти, когато, ако, колкото желаете. Това, между другото, важи и за нас, партньорите. Ние не сме задължени нито да купуваме, нито да продаваме продукти. Ние просто поддържаме своята членска такса. А както видяхте, срещу тази толкова ниска членска такса, дори и само веднъж да решите да си купите един толкова качествен и хубав продукт, вие всъщност вече сте спестили, което е абсолютно равно на това, че сте спечелили. Партньорството, което горещо ви препоръчвам, защото аз самата съм партньор и знам колко много предимства носи това, то придава на всеки, който решава да бъде партньор, всички предимства на членството. За да станете партньор, трябва да направите еднократна инвестиция от $40. Това означава, че с $40 веднъж, еднократно и до живот, вие си купувате своята бизнес клетка, място в системата LiveGood. И от там нататък $9 и 95 долара на месец е вашето членство, което поддържате, за да бъдете активни в системата. Или общо с $50 вие сте в партньорската програма, а това означава, че сте в бизнеса. Каква е разликата между това да си член и да си партньор? Разликата е, че като член единственото предимство и преимущество, което имаш, е да се възползваш от ниските цени. Да си купуваш продукти на членски цени. И ако препоръчваш компанията или продуктите на други хора, нямаш възможност да печелиш от това, че ги препоръчваш. Но като партньор, всеки път, когато препоръчаш продукт или самата възможност, самото членство на други хора, ти ще печелиш и то сериозно, защото компенсационният план, който Livgood предлага в рамките на своята партньорска програма, е изключително, изключително щедър. Нека да разгледаме това. Какво ни предоставя партньорската програма и какво всъщност е нужно да правим като партньори? Изграждаме организация. Партньорската програма е всъщност мрежов маркетинг. Ние изграждаме екипи от партньори, каним членове на клубната система или пък хора, които биха искали да бъдат и членове, и партньори.
Така че, както ви казах, тъй като ние не сме задължени да купуваме или да продаваме продукти, нашата работа тук не е да продаваме продукти, да гоним хората по улицата и да ги убеждаваме да си купят нещо. Нашия продукт, това, което ние препоръчваме, е членството. Колкото повече нови членове и партньори ние успеем лично да поканим и да регистрираме в системата, в нашия екип, в нашата мрежа, толкова повече има възможност да печелим колко? 7 вида бонуса ни предоставя партньорската програма. Ето вижте, това са 7 вида бонуси. В тази презентация аз няма да се спирам на всички тях, защото тези, които са в черно, са бонуси, които са плюс и така или иначе вие ще разберете за тях. Те са свързани с продажбите на продукти. Но искам вие да разберете 4 бонуса, които са особено важни за всеки един, който избере да бъде партньор и да развива бизнес с Livgood. На първо място е нашия бонус за бърз старт. После имаме глобален матричен бонус, матчинг бонус и още един уникален бонус – диамантен фонд, бонус от диамантения фонд. Нека разберем за какво става въпрос. Какво представлява бонуса за бърз старт? Това е бонус, който получаваме веднага, още когато се регистрираме в компанията и поканим първите свои партньори. Получаваме 50% от стартовата такса на всеки лично поканен нов партньор. Това какво означава? Че ако поканим само двама свои приятели, например, и получим по 50% от тяхната стартова такса, това са по $25 от всеки един от тях, ние ще получим $50 бонус за бърз старт, което веднага всъщност е възвърнало нашата инвестиционна такса. Т.е. парите, с които ние сме се регистрирали, вече сме си възвърнали, само като сме поканили двама души. Следващия бонус е матричния, глобален бонус. Получаваме 2,5% от абонаментната такса на всеки човек, който се регистрира и застава в нашата матрица. Т.е. по 25 цента от месечните такси на всеки един човек в нашата матрица. Освен всичко друго, имаме възможност за преливане. И ето вижте за какво става въпрос. Ето така изглежда нашата матрична структура. Това означава, че когато заемем своето място, ето тук, заемем своето бизнес място, когато се регистрираме с тези $50, под нас се отварят 2 места. Под всяко едно от тях се отварят по 2 места, по 2 места и така надолу тази матрична структура се разширява. Не се бъркайте, не си мислете веднага, аха, това е пирамида. Защото знаете ли, пирамидата е всъщност най-стабилната структура в света. Но вижте какво може да получите чрез тази матрична пирамидална структура. Тук вашите клетки във вашата матрица се увеличават и дори ако сте напълно пасивен, което означава не каните хора, не си купувате продукти, просто си поддържате своето бизнес място и абонаментната си такса всеки месец, вие имате шанс да получите преливане, т.е. да дойдат хора от вашия наставник, например, от хората преди вас, които са активни за разлика от вас и продължават да канят нови хора. И тъй като те също имат по себе си само 2 места, по 2 места и така нататък, техните хора могат да паднат под вас, защото под вас има свободни клетки. Тогава вие ще получите преливане и ето вижте, ако вие сте напълно неактивен, но във времето, което означава 2, 3, 5 години минимум, вашата матрична структура се запълва от хората, които падат и запълват вашите клетки на 12-то ниво, което е вашето ограничение, ако сте неактивен, вие тук ще имате запълнени 4096 клетки. Това означава общо в цялата матрица 8190 човека. По 25 цента, които печелите всеки месец от тях, матричен бонус, знаете ли какво ще печелите на месец? $2047 на месец пасивен, остатъчен, резидуал доход, както искате го наричайте. Ако обаче вие решите вместо да си стоите така, нали, и да си лежите, да си чакате преливането, да каните хора, дори само двама души, ако поканите, възможността ви да печелите веднага се удвоява. Защо? Защото ви се отваря още едно ниво 13, от което да печелите и вие вече имате шанс да достигнете до $4095 на месец. А ако се издигате кариерно, защото и в нашия бизнес има кариерни нива,
А ако помагате и на други хора да се развият, да се издигат и достигнете до високото ниво диамант, вие може да получавате максимално от 15 нива в матрицата. И ето, вижте, това означава, че на 15-то ниво вие ще имате повече от 32 000 клетки запълнени, общо 65 000 души във вашата матрица, а това означава над 16 000 долара матричен бонус от матрицата на месец. Всеки месец. Но това не е най-големия бонус. Най-големия бонус е всъщност матчинг бонуса, който означава бонус на съответствието. Ние печелим чек от чека. Печелим от това, което печелят нашите лично поканени хора. Обърнете внимание, този бонус не е за пасивните хора, тъй като ако вие сте пасивен и не каните никого, съответно под вас няма хора, които да проявяват активност, да развиват също своите матрици, съответно да печелят от своите матрици, за да можете вие да си получите вашия матчинг бонус. Но ако сте активни, и каните хора, и им помагате, те също да канят хора, да развиват своя бизнес, да израстват кариерно, да започнат да печелят от своите матрици матричния си бонус, вие ще получавате 50% от матричния бонус на всеки лично поканен ваш партньор. Знаете ли какво означава това? Всеки, който лично сте поканили и който е тръгнал да прави същото като вас, развива своята матрична структура и започва да печели от нея, ще ви носи 50% всеки месец от това, което той печели. Той, разбира се, няма да бъде ощетен. Това са проценти, които самата компания ви предоставя. Да ви дам един пример. Ако примерно успеете да поканите 10 души, нали така, 10 души, дори да предположим, че тези 10 души са неактивни, не са поканили никой, обаче си пазят мястото, плащат се абонаментните такси, минават година, две, три, да кажем, така или иначе, техните матрици се запълват и те, всеки един от тях започва да печели онези 2047 долара, за които ви казах, до 12-то ниво. 10 души по 2000 долара. Какво ще получите вие като матчинг бонус, знаете ли? 50% от това, което печели всеки един. Всеки един, ако печели по 2000 долара, вие от тези 10 души ще получите по 1000 долара на месец. Всеки месец. Това са 10 000 долара. Всеки месец. Матчинг бонус. Само този един матчинг бонус. Ами ако имате 100 души поканени, защото тук в Ливгуд ние нямаме ограничение колко хора можем да поканим лично. Можем да поканим 10, 100, 1000, 100 000 дори. Нямаме ограничение. Ето заради това този матчинг бонус е бонус без лимит, без таван. Този бонус е за хората, които са амбициозни, които са предприемчиви, които са мотивирани, които искат да работят този бизнес, да го развиват, които искат да постигнат наистина големи неща. Ето така изглеждат процентите на матчинг бонуса. Ние печелим този бонус всеки път, когато партньорите от нашия екип получават своя матричен глобален бонус. Искам да разберете добре това. Тоест, хората, които са пасивни, които не канят никого, няма как да получават матчинг бонус. Няма как. Но дори и само двама души да сте поканили, и тези двама души във времето да получат преливане, или пък ако и те поканят някой, вие ще получавате на първо време 50% от това, което печели всеки един от тях. Но ако вие растете в кариерни нива, както виждате тук, виждате, това са нашите кариерни нива, сребро, злато, платина, диамант, към тези 50% ще се добавят още проценти и то в поколения надолу, като до диамант или брилянт, както сме го отбелязали тук, имате 5 поколения в дълбочина и това няма никакво значение. Т.е. хората може да са много повече под 15-то ниво на матрицата ви, много повече в дълбочина и вие ще продължавате да печелите от всички тези хора. Така че вижте, от 50% вие може да получите още 23% върху тях, ако наистина разберете потенциала на този бизнес, мащаба на този бизнес и се впуснете в това да го развивате, за да постигнете максимума. И разбира се, бонуса за диамантите. Това е брилянтения пул, диамантения пул или така наречен диамантен фонд, от който компанията разпределя 2% между всички хора, които са се квалифицирали на ниво диамант. Но тези 2% са от общия обем на продажбите на всички членства и на продуктите, които реализира компанията. Т.е. тук вече в този бонус участват и стокоборотите на компанията. Представете ли си?
2% от общия обем на компанията се разпределя между всички диаманти. Този бонус може да достигне също до към 10-16 хиляди долара на месец. Само този един бонус. Ето защо всички ние, които сме партньори, сме се устремили на там. Ние искаме колкото може по-бързо да достигнем нивото диамант и после ще си говорим. Ето така изглежда нашата кариерна стълбица. Това са различните рангове. Всички започваме от нулата, дори да идваме от друга компания. Ние забравяме всичко, което сме учили там. Тук освояваме знанията, уменията, защото имаме прекрасна система, имаме обучения. Всяка седмица правим представения на предимствата на компанията, презентации, имаме партньорски обучения, имаме менторства от външни експерти. Имаме много, много стройна система, с която можем да помогнем на всеки един да изкачи тази стълбица. Вижте, цифрите и сроковете тук са ориентировачни, защото това само зависи от всеки един от вас. С каква мотивация, колко фокусирано, с каква цел влизате тук, какво е вашето защо и наистина готови ли сте да се учите и да действате, за да постигнете бързо ето това ниво диамант, където вече може да скръстим ръце и да се радваме от това, че бизнесът работи за нас. Това е Тим Милър, нашия наставник, един от тримата короновани диаманти. Това е ранг над диаманта. Трима са в света и ние имаме щастието и късмета двама от тях да бъдат в нашата възходяща линия. Тим Милър и Марат Екешев от Казахстан. Това са хора короновани диаманти. Вижте чека на Тим Милър от април 24 година, 75 хиляди долара. Този човек получава над 100 хиляди долара на месец. Компания Livegood, той е милионер, става е милионер само за една година, а човека е на инвалидна количка, идва от минало на бездомник, но той дори и сега, когато вече е толкова преуспял, продължава активно да работи, продължава да кани хора и завета, който ни посвещава и изпраща към нас е: хора, не се бавете, не мислете твърде много. Това е милиарден бизнес. Започнете в Ливгуд още днес. Как може да се включите? Като вземете линк от човека, който ви е поканил и запазите безплатно своята позиция. Тук с първо има фамилия, електронен адрес. Кликвате на този бутон, запазвате вашата позиция и можете свободно да разгледате цялата система отвътре, да изберете дали искате да бъдете просто клиент на древно, дали искате да бъдете абонат или пък партньор и да се хванете с нас за ръка и да вървим заедно напред. Да повторим още веднъж. Еднократно членство от 40 долара, еднократно и до живот, за да си вземете бизнес място, ако сте избрали да бъдете партньор, плюс 10 долара месечна абонаментна такса или общо 50 долара. Компанията дава още една възможност за хората, които искат да си платят годишно членство, вместо да платят 120 долара, може да платят 100 долара, с което спестявате вече 20 долара и с 140 долара вие сте в бизнеса, имате цяла година напред спокойствие, без да се притеснявате дали ще си пропуснете датата за абонамента, да развивате своя бизнес. Да направим едно обобщение. Какво ни предоставя клубната система Livegood? Качествени продукти на изключително достъпни цени. Нямаме задължителни покупки, нямаме никакъв риск, защото само с двама души, които поканим, ние вече сме си възвърнали собствената инвестиция. Изключителна гъвкавост, развиваме се със собствено темпо, никой не ни притиска с срокове, с таргети. Тук нямаме лични активности, нямаме квалификации, не сме задължени да купуваме, да продаваме продукти, да правим каквото и да е. Тук можем да развиваме бизнеса си спокойно и със своята скорост и само със своята мотивация, със своята голяма цел. Освен всичко друго, ние сме наистина част от една глобална общност, която е фокусирана върху това да донесе здраве на целия свят на достъпни цени, а заедно с здравето и благополучие, защото това е единствения клуб, който споделя своите приходи със своите партньори. Имаме уникална маркетингова система, сайт, който е преведен на повече от 100 езика. Можем да поканим всякакви хора, които да станат клиенти на дребно, да станат абонати, да станат партньори, членове на нашите екипи, да работим с тях, да им помагаме да се развиват и така да печелим. Това беше моята презентация. Надявам се, че съм ви впечатлила. Единственото, което мога да ви кажа сега, в този момент е: не се замисляйте. Добре дошли в нашия екип. Хванете се за нашата ръка. Ние вече вървим по този път.
в последните години, аз съм в Ливгот от една година, има хора, които са от малко повече от една година, но все пак компанията е млада, тя е в своя златен прозорец. 3 години е времето, през което се формира първия процент на партньорите в един стартъп, в една стартираща компания с такъв огромен потенциал, а тази компания е тук за да остане. Тя ще продължи да се развива и до към 2300 година, нищо чудно тук да има вече 50, защо не и 100 милиона членове на LiveGood. Защо ви го казвам? Защото моментът да се включите е сега и всички тези милиони, когато заемат своите бизнес места в системата, да бъдат разположени в матрицата след вас, а не преди вас. Ако сега, да кажем, Джеф Безос дойде и ви покани в Амазон и ви каже, заповядайте, станете член на клубната система Amazon Prime и аз ще ви споделям някакви проценти. Вие ще приемете ли? Знаеки, че там има над 220 милиона членове и че ако вие сега влезете в системата, ще бъдете някъде след тях. Не. LiveGood ви дава възможност да се включите сега и всички милиони, които предстои да се включат, а те ще се включат, защото LiveGood започна страхотна, мащабна рекламна кампания. В Съединените американски щати има над 350 милиона възрастни потенциални клиенти, които Ливгот иска да запознае с тази възможност. Те всички да научат името Ливгот, да научат, че могат тук на толкова ниски цени да си доставят тези прекрасни продукти. И те ще го направят, така че тук наистина ще се налеят милиони клиенти, абонати, за да ползват тези прекрасни продукти. Но всички, които сме избрали да бъдем партньори, ще получим една вълна, цунами от преливане на хора в нашите матрици. Искате ли да бъдем заедно в това приключение? Аз да. Заповядайте. Добре дошли в нашия екип. Виждам, че имаме 2 минути, а ако някой много иска да се включи и да сподели нещо, сега е момента, направете го. Ще се радвам да чуя вашето мнение. Дали ви е харесало? Или ако сте партньор, как се чувствате в Ливгуд? Но за целта трябва да ви пусна микрофоните. Заповядайте. Здравейте на всички, аз съм Калина и Здравей, Калина! Мирела. Бих искала, освен да ти благодаря за краткото и ясно представяне, би ли могла с няколко думи само да кажеш за предимството на златния триъгълник за новите хора? Аз, разбира се, съм много доволна от златния триъгълник, но тъй като сега нямам време, разкажи, моля те ти, с няколко думи само. Калина, тъй като сега няма време наистина да правим такова представяне, а златният триъгълник е стратегия, за която говорим, когато хората вече са избрали да станат партньори. Така че нека първо да мине тази презентация, новите хора да помислят за това. Имаме достатъчно материали, имаме видео, което представя Златния триъгълник, имаме видеа с стратегията какво представлява. Това е възможност да се включите с повече от едно бизнес място. И какво ви предоставя това, ще говорим друг път. Няма сега възможност да обясним това. Но ти благодаря за въпроса. Нека хората да знаят, че за тези, които мислят бизнес, които мислят по-мащабно, искат по-бързо и по-голям бизнес да построят, могат да се включат с повече от едно бизнес място. А какво ще им донесе това? Ами няколко пъти по-бързо и повече печалба, защото по този начин, вместо да си отворите един магазин, ще си отворите три, например, или пък четири, защо не? И тогава ще печелите 3 пъти повече, 4 пъти повече, освен всичко друго, много по-бързо ще се придвижвате по кариерните нива. Нека човека, който се интересува от това, да се обърне към теб или към своя изобщо наставник, към човека, който го е поканил и той ще му предостави цялата информация за това какво представлява златният триъгълник, за да избере човека дали това е неговото нещо. Ние тук не караме никой да направи каквото и да е, можем само да препоръчаме от своя опит, кое е изгодно, а нека човека сам да избере дали му харесва.